държава, за шефа. И още една пара присига за Бати Нури. И още една пара. И още една пара присига за Бати Нури, много лично. И от неговата стъка присигат пари. Още пари. От съпругата на Силвестър за своя свекър, много лично. За Бати Мури, за бащата на Силвестър. Внимание, пристига още една пара.